Мариана, здравей! Здравей! Искам да ми кажеш сега, защо влезе в нашия екип, в екипа на Меги, в екипа на Цветето? Какво те подтикна да правиш този бизнес? Да. Няколко са причините. Всички мои познати знаят, че фитлайн на този етап на моето второ занимание, но се надявам да стане първото, защото усещам, че това е моето нещо, тъй като тук получаваме невероятна подкрепа, невероятни приятелства, създаваме нови, поддържаме старите, чувстваме се по-здрави и енергични, нали, това е за нашето лично усещане. В същото време помагаме на много други хора, защо и не да получаваме някакви допълнителни средства или основен доход в този невероятен бизнес, който можем да го работим навсякъде, до всяко време. Просто е невероятно. Нямам повече да